Честита победа на най-високия ни хамбалист Петко Петков срещу отбора на Норвегия. Аз като пристигнах тук на стадиона ми казах, че те са фаворити на това европейско първенство, а пък вие се справихте. Сте дусти макар. Как го усети мача? Ами, много добре го усетих мача. Сега бяхме решили, че ще дадем със сигурност всичко, което можем първото по време. Успяхме да го вземем, наистина даваме всичко. И второто по време просто останаха сили, даваме вече наистина окончателно всичко. И се радваме. Успяха да вземат те второто по време, но знаеме, че на Дуспи винаги ще имаме шанс. И шанса беше на наша страна. А Петко, при Дуспите кое е важно? Ръста или да си пъргав? По-нисък, но пъргав? Ами, често казано зависи от този, който би Дуспата. Преценяхме на момента, треньорите преценяха на кой състезател, кой да влезе. Сега на някой по-ниски може да влезе по-ростов вратар, който да може да играе с него и на блок. На по-високи състезатели, които рискуваме да напрехвърлят далече, пуснаме вратарите, които могат да изкарат отзади на вратата. Е, добър завършък да ни е. Победа и загуба, това е горе-долу добре. Да, да, със сигурност е доста добре според мен. С Франция, може би за малко изпуснахме първото по време. Второто вече бяхме доста изтощени, прибрахме се, починахме си и си казахме, че ще дадем всичко да вземем тази победа. И успяхме. Твоите лични амбиции на тези квалификации какви са? Колкото се може по-високо класиране, както тръгна този матч, ако успеем всеки матч да играем така, смятам, че може да влезем със сигурност в топ 6 и да направим хубаво класиране, не само да се класираме за европейското първенство. Мерси.